Имплантната програма при нас ще бъде тотална рехабилитация върху импланти. И вече ще структурираме от единичен имплант във фронта до FP1. Това ще бъде първия модул. Втория модул ще бъде тотална рехабилитация пак върху импланти от FP1 до FP3. Нека да говорим за първия модул, според мен, ФРА, който е от единичен имплант до FP1. Наистина промени доста работата с импланти, защото ние като зъботехници понякога гледаме само бялата естетика, понякога гледаме червено-бялата естетика, но тук всъщност се иска да гледаме управлението на папили, което е едно от най-удовлетворяващите неща, наистина не съм го вярвал, но менажирането и управляването на истинското управляване на папилите, защото аз за менеджмент на меки тъкани слушам 15 години. Наистина истинското управляване дигитално на меки тъкани е нещо, което наистина променя доста крайния резултат на всяка на конструкция. Също трябва да говорим не само за менеджмента на меките тъкани, но съответно и за имплантите и за компонентите. Тоест, кой имплант използваме, в коя ситуация и компонентите как ги използваме. На мен ми се е случило също, като нямам папила, най-вероятно съм избрал или грешен компонент, или много широк компонент. Така че това са все неща, които имат огромно значение в тези ситуации. Особено във фронта, където направо нямаме прошка. Тоест там ако има нещо, то се вижда абсолютно и веднага и там просто няма как да се избегне и малка грешка има огромен ефект.